просто исках да кажа, че следващата ни гостинка точно за това ще ни говори. Така за позитивното мислене по принцип. Супер! Ето, ние не можахме да се довършим. Гледай как тече, направо ще откача. Наталка, посрещни гостинката, че аз се ужасявам като тече. Марти! Заповядай! Ама ние отдавна не сме се виждали с тебе, да. Много се радвам. Да си помня. Прекрасно. Вядай, добре дошла. Цялото. Искаш ли да ти направя едно чайче? Е, хайде да ще ти направя. Айде, учтиво, Меган. Три пъти я питаме. Искаш ли, не искаш ли? Трети път беше сядай. Да. Сядайте там. Отиваме и аз. Включила съм водата малко. Сядайте. Вие сте домакиник, да станете ми, кажете къде сядате. Къде да, къде ще ни разполагате? На дивана се разполагайте. Този зеления големия. Аз обичам в тази част. Добре. Добре. Чувствам се като вкъщи, направо ме прави. Ами тук сме си. Нали е много готино? Направо сме си като вкъщи. Ние си... Ох... О, много било хубаво да се седне. Ми няма ти много дълго бъркаше, иначе ние щяхме да седнем много по-рано. Ами нищо. Сега да видим какъв ще е резултата. Да. Там, че ще се получи. Марти, преди време, ма като ти казвам преди време, преди 20-тина години, бях попаднала на една книжка «Как да се отървем от чувството на безпокойство» Дейл Карнеги. Я беше написан. Разкошен детай. Да, обаче искам да ти кажа, че като я попрегледах тогава и много време след това се оказа, че пак я погледнах и се оказа, че аз живея по този начин. Когато вече заживееш по този начин, няма никаква нужда да четеш такава литература, защото тя ти изглежда прекалено елементарна. Не знам дали е така. Точно така е. Като просто ти изглежда като някаква тотална смешка. Така е, така е. Аз имам такива книги, които като ги погледна преди години, преди много години са били наистина отварящи очите. И сега като ги погледна ми изглежда точно като от детската градина, толкова наивно елементарни чак. Но това е чудесно. В крайна сметка има хора, които са и за тези книги в момента и те никога няма да остареят, защото ще бъдат някакво ниво, някакво стъпало. Е, да, ма ето, например, Миро като човек, който аз няколко пъти задавам въпрос, не случайно, защото знаех, че ти ще дойдеш и ще водим разговор в тази посока. Няколко пъти го питам. Още като ученик, ти вярваше ли в себе си, имаше ли съмнение? Ами не съм имал съмнение, защото просто правих това, което правя най-добре. Учех и не се вълнувах много от това, че ми викат зубрач. После какво те питах? После вече като порасна, имаше ли момент, в който се съмняваше, че ще вземеш изпитите така? Ето, човек, който не се съмнява, просто си следва пътя, той няма нужда от книги за позитивното мислене, най-вероятно. Точно така. Много е важно според мен вътрешната нагласа и вътрешната мотивация. Майка ми също казва, че давала съм ми един-два пъти и тя казва, не, това са страшни глупости. Какво? Защо да го чета, като аз нямам нужда? Майка ми никога не е чела такава литература. Майка ми никога не е чела и казваше, нямам време. Наистина няма смисъл, то не го ли правим всички ние това. Но все пак има хора, които трябва да го прочитат, за да почнат да го следват. Факт е, не всички сме така дарени с тази вътрешна изначална мотивация и аз не я наричам позитивна и по-скоро реалистична гледна точка към живота. Защото аз казвам, то е реалистично, очаквам всеки ден хубави неща да ми се случат и по-скоро аз да постигна хубавите неща. Но не всички имат тази изначална нагласа и по-скоро, ако трябва да задълбая и да разказвам защо, винаги всичко е резултат на средата, на това как са ни приели вкъщи, обкръжението, майката, бащата, какви са били първоначалните неща, които сме възприели за себе си, за живота, за средата, вярванията, които сме добили. Има хора, които са посрещнати не чак толкова ласкаво от съдбата и те започват да придобиват вярвания, че аз не мога, че не съм достатъчно добър, че на мен не ми се случват нещата толкова лесно. Така че тези книги са за една голяма част от хората, които наистина имат нужда да бъдат окуражени, да си припомнят начините, по които могат да повикат обратно добрите случвания в живота си, естествено през действието, през тяхното отношение към живота. Но чудесно е, че имаме тези успешни хора, като нас, като всички тези, които гледат наши зрители, че има и такива хора, които имат изначалната добра основа. И живота просто е нормално да се случва по добър начин. Ема ето, ние говорихме за ромската общност, че те всъщност може би нямат нужда да четат такава литература, защото те си живеят... Те живеят за мига, така ли? И поне така сме чували. Ами, не, това е малко клише като насъден стереотип. Не е точно така. Нали? Възможно е. Аз съм склонна да го вярвам, че е така. Защото това пак е някакво обобщаващо твърдение. Всички роми са така, всички българи са така. Точно така, не бива да се слагат всички под един общ знаменател, да. Защото всички са различни, но голяма част от хората, нали, от ромската общност
вече съзнава нуждата, примерно, от образование, от развитие на децата си, от едни по-добри жилищни условия. Ти? И, Наталко, благодаря ти. Прекрасна си ти. И се стремят, нали, към постигането на тези неща. Все повече хората, нали, се стремят, нали, да задоволят максимално, нали, потребностите на децата си. И нещата се променят, просто се променят. Добре, не е ли трудно, Марти, да се работи с човек, когато се срещна с някой, който изобщо няма никаква представа от позитивно мислене и виждаш пред себе си човек, който е с болна душа? Непрекъснато се оплаква, непрекъснато всички други са му виновни. Има ли такива хора въобще? Аз вече не общувам с такъв тип хора. Тоест, и да искам, няма къде да ги намеря. Нямам около себе си такива. И общо взето моите приятели, всеки се занимава с себе си, никой не ме натоварва и аз опитвам да не натоварвам другите. Но може би има пък. Има със сигурност. Има, трудно е да ти кажа какъв процент изобщо ги има такива хора, защото истината е, че средата за обикалящата ние всички живеем в един балон социален, в който балон хората отговарят на твоите, на твоята гледна точка за живота, на твоята вибрация, ако трябва така да се изразя. И много трудно ти, когато си стигнал на едно ниво, в което животът е радост и ти го празнуваш всеки ден, ще срещаш хора, които са от другата страна на бариерата. Но аз като терапевт, разбира се, срещам с всякакви хора, които наистина душата ги боли. И действително от време на време идват при мен хора, които са крайно в негативизъм задълбали, които виждат причини за проблемите си, друга да извън себе си. Това са тези хора, които се казват, ех, докъде я докарахме, вижте политиката, вижте това, вижте онова, всичко. Сякаш причините за нещастията са извън теб. Така че тези хора наистина имат нужда от преосмислене и от външна гледна точка, която да ги подтикне, да намерят, да задълбаят в себе си и да преобърнат гледната си точка. Така че за тях тези книги, за които говорим, са изключително полезни. Поне някаква част от пътя, който имат да извървят. Но от друга страна, много, много задълбахме. Напоследък стана едно от клишетата това позитивно мислене. То, дай да го дефинираме. Какво точно значи позитивно мислене? Защото, нали, всеки, Наталка, например, си мислиш, аз непрекъснато чувам, че нещо шашньори и подозирам, че тя изми вече и уния съдове, които аз казах да не ги пипа, за да мога да си ги оближа. Да. Така ли? Така. Да, защото сурово не се яде моето момиче. Да, но, ще например, те боли корен, Наталка беше не, казала... Имаше ли вътре? Не, аз не съм. Имаше. Е, от тук ще спасила тези. Не даваш. Добре. Наталка казва, че, например, тя не може това нещо да го понася. Нали? Ние сме говорили тук в нашото студио. Нали? Не, аз не мога така да седна просто и да си кажа, аз съм щастлива. Днес аз съм красива. Днес аз ставам красива. Ще направя най-прекрасните неща на света. Всички го виждаме, разбира се. Какво значи позитивно мислене в крайна сметка? Всеки има своя представа за нещата, но това, което наистина промени нагласите в обществото ни, тези книжки положителни, един филм, Тайната, не знам, да той така сякаш преобърна нещата. Имам го този филм клише. И нещо ме спира непрекъснато да седна да го гледам. Аз така и не го изгледах на времето до край. Аз пък го гледах и... Ужасна работа. Разкри ли тайната? Разкрих, че тайната е толкова тъпо поднесена, че направо се гръмнах, като гледах тайната. Аз непрекъснато попадам на този диск вкъщи и си казвам, Боже, защото жената, която ми го подари, каза, непременно трябва да го изгледаш, животът ти от тук нататък ще стане друг. Абе и аз тога... Това нещо като го чух, само като си представих колко много си обичам аз живота и всички неща, които правя, хората, които са около мен, начина по който се вдъхновявам и само като си представих, че това нещо няма да го има, защото сега изведнъж ще се събудя сутринта и нещо друго ще мисля и викам, не, няма да стане. За мен този филм от сегашната ми гледна точка е абсолютно клише и малко чалга отношение към живота. Но искам да ви кажа пак, че има хора, за които тази информация е била преобръщаща. За тази твоя приятелка позната, която ти е казала, че живота ти ще се промени, най-вероятно нейния се е променил. Тя най-накрая е имала нужда и е получила от този външен стимул друга гледна точка. Но от сегашната моята гледна точка този филм си е абсолютна чалга. И някак си се американизира и опростачи цялата идея за положителната нагласа към живота, защото хората я възприеха много буквално и малко преекспонирано. При мен идват хора, ето, за да ти обясня какво имам предвид, при мен идват искам хора... Искам да ми обясниш, ще направим едно кратко прекъсване и след това ще ти кажа аз какво си мисля. Добре. За цялото това нещо. Така,
Така, говорим си за позитивното мислене. Какво ще да кажеш? Аз, като си говорим за филми, нали, с позитивна нагласа, мога да дам пример за един филм, който наистина го препоръчвам, нали. Това е историята на Бен Карсън. Един блестящ неврохирург. Не съм го гледал. Той е тъмнокож и нали, живял в Америка и все още живее. Един блестящ неврохирург, който в последствие става толкова добър, че прави първото разделяне на сиамски близнаци, сраснали в мозъка. И при това успешно. Сраснати в мозъка? Да. Ама той е бил един мозък или два? Не. Два и просто слепени? Да, точно така. Много сериозна работа. Много сериозна работа. И двамата ли оцеляват? Така, филма се казва «Надарени ръце». Или Gifted Hands, има го навсякъде, всеки може да го види. Историята проследява, нали, филма проследява неговата история реално, защото той произхожда от едно гето, от едно многодетно семейство. Майка му остава твърде рано, нали, без баща им и се налага да работи като чистачка денонощно почти, за да ги образова, нали, него и братите и сестрите му. При което, въпреки неговия тежък живот, той все пак успява да стане и да излезе от гетото, и да излезе от клишетата, да излезе от стереотипите и да стане до толкова добър, че да стане един блестящ неврохирург. И това за мен е един пример за една много така дълбока мотивация, въпреки всичко, нали, което се случва в живота ни, да продължиш, нали, да се развиваш като такъв. И го препоръчвам, даже и вие го изгледайте. Мисля, че ще останете... Как се казваш още веднъж? Кажа. «Надарени ръце» се казва. «Gifted Hands». Да, yes. Много впечатляващо. Да. Аз искам да го изгледам. Това е историята на Бен Карсън. Екранизиран, да, в смисъл, лично под негово така надзираване е направен филма, така че нищо не е добавено в повече или нищо не е пропуснато. Тоест, отразява наистина негово. Аз си мисля, на мен в моя живот какво ми се случи? Преди около десетина години, мисля, за последно настинах, ма така да се чувствам зле. Тоест, аз съм човек, който, нали, ако има някакъв проблем, да речем преди два дни, спирам пред банка да си свърша работа и натискам аварийни. Но тъй като вече два пъти съм оставила колата на аварийни, акумулатора пада и нашия режисьор ни ме спасява, акумулатора вече е увреден. И в момента, в който оставям на аварийни 15 минути, излизам отвън, свършила съм си работата и бързам за дублаж. И колата не може да запали. И аз съм по средата на улицата, трябва да тръгна на някъде, спешно и то, и започвам. Колите, които спират на светофара, питах всеки човек, имате ли кабели случайно да ми дадете то? Май така, защото ти трябва нещо да направиш. Нали, можех да седна да се отчаям и какво да направя като случайно? Да викна бърза помощ, я да кажа. Път на помощ или някой. Обадих се на един приятел, той каза, аз нямам кабели, но мога да дойда да те бутна. Но не можем да бутаме двама, сам не мога. Спрях едни мъже, двама, изчакахме, запалих и така. Тоест аз в такива ситуации, които попадна, когато имам нужда от помощ, мозъка ми превключва директно на режим как да се справя. Uh-huh. Просто нямам време да се отчаям и осъзнала съм, че няма смисъл от това. Uh-huh. Но, примерно преди десетина години последно боледувах и то беше на рождения ми ден, се чувствах много зле. Имахме бавачка тогава вкъщи и аз казах, че нищо не мога да направя, освен една варена салата от варени картофи с лук. И тя беше много изумена. Как е възможно да празнуваме рожден ден само на една салата? Децата бяха много щастливи, нали, ние все пак празнувахме, но тогава за последно настинах. От тогава и това като го разказвам и ми казват колегите, познатите около мен, не дай така да говориш, защото и чукни на дърво. Ама няма какво да чукам. Шест човека в студиото да има и всичките да се хрема, ви мен не ме хваща. Най-много да ме хване и ми излиза херпес някъде, в носа да речем, и аз казвам, аха, влязала е вируса, нищо повече не ми става. И аз си мисля, знаете ли, че това е от, да, разбира се, от храненето, гледам да не ям, и то, не са ми вкусни, да пакетирани храни, бисквити и такива неща, и от начина, по който се чувствам. Аз приемам всички хора за ангели до доказване на противното, имам положително отношение към всички, не се занимавам с живота на другите. Да. Ама всички го знаем, това е видно. Това ли е начина, по който да започнеш да заживееш с позитивна? Въпрос ли ми задаваш или просто искаш да го отпразнуваме в самия факт? Ми не, няма какво да го отпразнуваме, аз така си се чувствам и така си живея. Това е твоята положителна нагласа и положително действие спрямо живота, което е разкошно, за разлика от позитивното мислене, защото хората се ограничават само до мисленето. Т.е. те се опитват да заобиколят реалните, обективните факти в живота, с които се сблъскват като предизвикателства,
И сега да си съдиш и да си визуализираш и само да утвърждаваш, аз съм изобилена, отвътре да ти казва всичко, абе ти, добре ли си? Нали? Това вече е бягство от реалността. И ето тук е тънката граница. При теб вече, то не вече, не знам кога е преминало и дали някога е било на другия край, но при теб е положително отношение, положително действие. А положителното мислене, имам предвид в тази си част, която чалга честа, тя се ограничава само до мисленето, до това да заобиколиш проблемите си и просто да си казваш някакви положителни утвърждения, които не резонират изобщо с твоята дълбока същност. И тук вече е тънкият момент, който може да навреди на човек. И много хора, това се опитах да кажа, че има хора, които идват при мен и те са допълнително, вторично травматизирани от факта, че те са чули, че трябва да утвърждават, да мислят положително, защото там на едни известни американци им се е получило и са станали милионери и живота е станал цветя и рози. Ама и съответно се тренират и си казват, ама на мен не ми се получава. С който ние се запознавах Наталка с него в началото на нашето предаване, когато стартирахме излъчването. Дипак Чопра казва, не трябва да са ти цел парите. Няма как това да ти е цел. Да. Когато правиш неща, които обичаш, ето, например, казва той, моите деца, аз не съм ги карал да завършват едно, второ и трето. Но те, в крайна сметка, имат много високо образование, имат по две и по три професии и парите сами идват при тях, просто защото те правят нещата с любов. Абсолютно. И са на точното си място. Да. Да не ти изгори кекса. Искаш ли да си го виси? Не, не се отваря, докато... само ще го нагледам. Не, защото ти каза да не го отварям, аз не мога така. Искам да отварям, да гледам, затова не ти го пипам. Гледаме отдалеч. Да, ама трябва ли да си... Много добре, искам да ви кажа. Браво. Хубаво. Трябва ли да си налагаме някакви правила, да действаме по определен начин, за да почнем да живеем позитивно? Знаеш ли, хубаво, за да можеш да имаш това отношение към живота, както ти сподели, трябва да имаш една много здрава житейска философия. Т.е. трябва да си наясно вече, да си изчел книги, да си медитирал, ако щеш, да си разговарял, да си осмислял нещата от живота и да си наясно, че каквото ти се случва, то не е случайно. Че ти си човек, който сам предопределя, ако щеш, съдбата и предопределя това, което му се случва, че не си жертва на живота. И когато имаш тази здрава житейска философия, ти вече си готов, няма нужда да имаш строг план, по който да се движиш. Ти вече си готов да посрещнеш предизвикателствата на живота по един здравословен начин. Не ги заобикаляш, не се правиш, че не съществуват, а просто имаш инструменти за справяне с тях, защото си насочен към някаква по-висша цел, имаш мотивация. Ето както си говорихме за тези прекрасни примери, които вече споделихме, това е едно здравословно, позитивно отношение към живота. Докато пак правя разликата към капаните на положителното мислене, които могат да те вкарат в един водовъртеж, ама аз опитвам да мисля като онези големите, ама не ми се получава. Трябва ли да се притесняваме, когато имаме някакъв проблем, когато нещо ни се случва не така, както сме очаквали? Не, разбира се, не е нужно да се притесняваме. Въпросът е да имаме здравословно отношение към нещата, които ни се случват. Ето, например, нещо ти се случва, дигат ти колата с паяк, еми не можеш да си кажеш, всичко е наред. Нали? Ето това, аз няма да си го кажа. Аз така няма да си кажа. Аз не си казах, всичко е наред, аз съм спокойна. Не, просто казах точно действие. Сега. Аз можех в тия 30 минути, докато чакам някой да ми помогне и докато се чудя как да си оправя проблема, можех да хапна. Най-после нормално, можех да отида по-рано на дублаж, можех да седна в студиото, да се разположа, да извадя спокойно слушалките. Нещо, което много рядко ми се случва, защото се влитам в последния момент и колегите се сърдят. Но аз не си казвам, спокойно всичко ми е наред. Но ви сега, ние трите виждаме сигурно много по-малки, малко драматични случаи на брой, отколкото той. Защото при теб, като идват пациенти, обикновено предполагам, че така, не съм виждала, нали, само във филма съм виждала режисирани ситуации, но обикновено като идват пациенти, те сами си направили драмата, не е ли така? Ами, до голяма степен... И начина си на живота, и с това, което се допада. До голяма степен сами са допринесли за състоянието, в което се намират. Може би с много така... с течение на времето, нали? Т.е. с натрупване. Всичко това, което са направили, и в един момент идват, нали, много отчаяни и така... негативно настроени, нали, особено когато се касае за здравето ти. Нормално. Но пък тук идва психологическия момент, нали, смисъл. Ние, освен, нали, лекаря да цари, нали, болестта, трябва и психолози. Да, трябва да бъдем и психолози, защото това е една много голяма и съществена част от... Ме знаеш ли колко се дразня, Миро, когато стигна до лекар, който обяснява какво трябва да прави. Хайде бе, миличка, нали, да речем, ето аз съм пълничка, спри малко хляба, въглехидратите, еди какво си, айди си купи еди кое си лекарство и така. Айде, чао.
Ама ти, да знаеш, ей, ще се прави. Не се ли дразниш и на хора, които... Ма как няма сега, да се дразня? Марти се занимава с това, но да речем, ако аз отида при човек, който ми каже, ви сега, ти просто трябва да спреш да работиш толкова много, просто трябва да спреш да търчиш наляво-надясно и нещата ще се оправят. Той има такива кампании на... Това не са решения. Това е нещо, което може да предизвика само това. Това са едни добри пожелания, от които аз се дразня, защото първо живота ми не може да се промени така, само защото някой ми го е казал, пък видиш ли, аз не се сещам. И тази положителност, ама въобще положителност, нали, той е като маската. Нали, не може постоянно да си усмихнат и всичко, аз съм добре, аз съм добре. Маската сега е момента да ви кажа, да ви покажа капаните на позитивното мислене. Нека да ги покажем на зрителите сега. Мит 1. Самосъжалението. Според теорията на позитивното мислене, самосъжалението е знак на слабост, но това съвсем не е така. Само силният човек вижда ситуацията реално и може да прецени, че в момента е на дъното и това го прави нещастен. Важното е да търси решение в този момент. Мит 2. Негативното мислене води до незгоди. Преценявайки реално ситуацията и отчитайки слабите места в това, което ти предстои, е начин да се подготвиш по-добре за сблъсъка, което в повечето случаи е фактор за успех, а не за предизвикване на незгоди. Мит 3. Поеми отговорност за живота си. В живота не всичко зависи от теб, така че ти можеш да поемеш отговорност само за своите действия. Мит 4. Контролирай чувствата си. Гневът, ядът, горчивината са чувства, реакции срещу неща, които не ни харесват. Защо да ги потискаме, като така психиката ни предупреждава, че нещо е застрашава? Мит 5. Няма неразрешими проблеми. Не бива да се срамуваме от факта, че не успяваме във всяка ситуация. Хората са различни и ако за един е лесно да пробяга 100 метра за 9 секунди, за друг това е невъзможно. Но това пък по никакъв начин не е повод човекът да се чувства непълноценен. От това, което чухме, всъщност първия мит е самосъжалението, което е знак на слабост. Това ние го обсъдихме вече. Дали наистина не трябва да се самосъжаляваш, а да трябва да почнеш да действаш. Точно така, да. Според мен трябва да извлечеш да някакви ползи. Винаги има ползи. Винаги, че така ще вляза хора. Е така ще вляза. Е така ще вляза. Изобщо не влезе да вляза. Така ще вляза. Толкова деликатно влезе. Много деликатно влезе. Никой не те видя. Това е любимата ми героиня Глория от филма. Една анимация беше. Оф, забравих анимацията. Нали Глория и жирафа? Те бяха гаджета. Мадагаскар. Глория ми е най-любимата. Фръц. Аз съм Глория. Миро, ти ще бъдеш жирафа. Говорим за митовете. Това, което чухме, аз съм си ги написала, за да не ги забравим. Всичките ти незгоди произлизат от негативен начин на мислене. Това било мит. Ние си мислихме, че... До някъде не. Разбира се, ти като си негативно настроен към живота и си програмиран, сам си се програмирал да виждаш проблеми навсякъде, ти ще продължаваш да ги виждаш. Енергията следва вниманието. Ти си ми казвала, че всъщност като ти се случи нещо неприятно, това може да е урок. Така е, затова казвам, че до някъде е мит, защото другата част говори така. Не всяко негативно събитие, казвам така негативно в кавички събитие в живота ти е някакъв вид наказание или страдание. То се случва с уместност да ти покаже, че някъде грешиш в пътя си. Винаги това, което на мен ми помага, когато ми се случат трудни неща, е винаги да търся не положителното, но урока. Каква полза мога да извлека тук в тази ситуация? Какво се опитва да ми каже живота? Къде греша? Другия мит. Поеми отговорност за живота си. Пълен мит. Разбира се, можеш да се опиташ да наклониш везните в своя полза, да подариш нещо на колежката, която те мрази, да й напишеш картичка за рождения ден. Но ако тя продължава да те тормози и лошото отношение, какво става тогава? Тоест, не може да поемеш отговорност за живота си и така да решиш и да почнеш от тук нататък да действаш много решително и да обърнеш всичко с краката нагоре. Ти при всички положения трябва да действаш в някаква посока, така че тук имаш поне два избора. Да продължиш да седиш в ситуация, в която си тормозен и се чувстваш зле, или да намериш някакво разрешение. Това може да са различни неща. Може да поискаш да смениш работата, да те преместят в друг отдел. Можеш да подходиш към колежката. Всичко Марти, може да направиш. Знаеш ли, че аз през последните години от проблемите, които съм натрупвала или дилемите, пред които съм се изправила, толкова ми е било тежко хора от някакви неща, които трябва да избера или веднага да реша какво да направя, че съм си казвала в най-тежките моменти да става каквото ще усетя кое е правилното. Абсолютно. И се е случвало. Точно просто така. Си казваш не, аз не умирам,
не се случва нищо, в което аз потъвам, да става каквото ще и чисто. Просто искам чисто да вляза в тия и нещата се случват. И някакси вътрешно се задейства едно нещо, което показва вярната посока. Точно така. Не, наистина е така. Сега ще ви кажа, била съм на едно обучение за самопознание и успех. Три дни. Не на мое. Не, три дни. Аз бях потресена от това, което видях. Защото там бяхме 24-25 човека. Учихме се да рисуваме с пръсти, за да отключим детското в себе си. Учихме се да речем какви неща. Представя си, че любовта е. Любовта е мъничка топка, която ти хващаш, вземаш, целуваш я, тя те затопля и я прехвърляш при другия човек. Всичко е като пантомима с игра. Другия човек поема, тя става по-голяма. Опа, прехвърляме на теб. Ти я поемаш. И нали, да речем пантомима, ние такива неща сме правили в Витис. И нали, етюд, как да играем като деца и да си повярваме. Но на втория ден вече започнаха да говорят неща от рода, ако не ти харесва живота, ти промени го. Ако не си харесваш работата, напусни я. Ако не си харесваш съпруга, ами направи нещо. О, не, значи ти не можеш. Обясня. Искам да ви кажа, че... Ти си обяснява актрисата, която може да приемеш тия техники. Ако 10 човека от тези, 10 жени от там присъстващите бяха направили това, и аз отивам после при тези лайф коуч, така наречени. Казвам, добре, не те ли е страх? Не виждаш ли, че това са хора, които са несигурни в себе си и във всичко. Те се надъхваха 3 дни и ако на следващия ден отидат и напуснат съпруга си, работата си, остане на улицата, няма какво да прави, не може да се намери друга работа, остава сама, няма кой да я издържа. Какво правиш от тук нататък? Ти направо и съсипваш живота. Еми не, те трябва да знаят, че трябва да се хванат, стегнат, да се хванат в ръце. Казвам, човек, това са хора, които няма с един семинар от 3 дни да си оправят живота. Да. И кой си ти да кажеш на хората опасно да решават някакви неща? Изключително е опасно. Едно от абсолютните твърдите правила, на които уча моите ученици в енергийната психология, че никога, при никакви обстоятелства, ти не бива да натрапваш твоето мнение, твоята гледна точка, твоите решения. Или да потикнеш някой да направи нещо, което... Можеш да му помогнеш да се вгледа в себе си, да усети точно ето този вътрешния компас на къде и сам да последва. Ако има да си осмисли нещо от порядъка, че тази връзка ме разрушава и трябва да простъпя, да направя нещо, за да изляза от тази връзка, то това да дойде отвътре. В никакъв случай ти не му внушаваш и не го подтикваш човека. Нямаш право. Това изобщо не бива да бъде в твоите ръце. Аз мисля, че човек трябва да е достигнал до този момент, за да може да му се случи промяната. Пък факт. Факт. Макар, ето, желаеш промяната, не само да чакаш момента, тя да се случи. Ето това е другото нещо. За това трябва да си, и имам едно условие, да си добър човек. Абсолютно. Абсолютно. Да спреш да обиждаш, да спреш да коментираш, да спре да излиза жлъч от устата ти, защото това няма да спре. И тези, които, например, непрекъснато стоят пред телефоните, ще я да кажа, и пред телефоните, държа си, и правят тези негативни коментари във Фейсбук и навсякъде.